Ела тук ти в 4. Има поне блоките, иначе нямаме поне. Дигаш. Сега. Искам излез от мрежата по-точно да я подадеш. Сега я мъчи. Никол, старайте се повече. Изпъни ръцете, по-точно подавай. Давай. Ано в зона 1 ще би се преди и тя в 6. А там зона 1 и той това. Айде. Вдигаш с лице, вдигаш. Антонио, с лице вдигаш. Теодора, по-напред да посрещаш. Не! Дай точно. Дигни на топка, дигни на топка, бе! Куда е тази топка? Куда е в ръцете ти? Куда е, бе, се видиш? Вие седи. Аут! Дигни на топка! До тебе! Дигни главата, куда е? Излез от мрежата, не се стикай сега. Къде дигаш, бе? Къде дигаш, бе? Плачала от щастие, че играе в излез от мрежата, Антонио! Точно! Стани горе, стани! Стани горе! Тихо, добре! Нападателната чети. Ти простити и правиш. Ти простити и правиш. Да играеш, какво да играеш? Вземи една кърпичка и играй. Той не стига, не можеш, че простоти и ще правиш. Нападателката изчете, ще изчете. Аут! Теодора в 4, Никол в 2. Добре. Никол следи топката и излез. Пак. Дигаш. Що гоните тази топка в аут? Защото не си на място.
не прави нищо, разбери, бе, човеко. Абе, дигай първа линия и ти, бе, за какво те вкарай, бе? Бе, вие добре ли сте, не мога да ви разбера. Болни мозъци, болни мозъци, болни. Аут. Добре. Можеш ли да биеш себе си, да те сменеш? Стани горе. Добре. Теодора в 4, другата в 2, дайте говори. Дигаш. По-високо. Карай. Не, карай я, каза. Карай. Карай я, прихвърли я. Ауто! Застани тук в едно. Гледай едно и се бий там. Айде ви. Браво ти. Браво. Предния, ако беше в 6, ако беше, ще взема гейм. Дей бърза, пак от ръка само. Дигаш. Ивайло, айде, да схубавиш. Топка, идеална. Целият отбор работи за тази топка. Да беше забила поне. Да беше забила. Нищо, приезжал бърз цял живот ще. Дигаш, атака. Аре бе, Ивайло, откидка я напред тая топка, бе. Колко аута ще заби? Откидка я напред. Неудобна топка, откидка я напред. Няма нищо, я съм. Спокойно. Добре, игра. Не искам да виждам то страх. Гледай, бяла свет платно. За какво блъскаш 5 години, момиче? За какво блъскаш? Давам ти пълен карт планш. Забивай, хвърляй се, играй. Целият отбор работи за това. Никой път няма да се отдаде като шанс живота. Никой път. Айде, давай. Никой път. Искай топката и играй. Искай, можеш го. Топка, не я бъчкай си. Не я бъчкай. Вземи кръчата и ти дай на топка. Ще я забереш си. Какво да искам повече? Топката ти в ръцете ти справи, така я бъчкаш. Не можеш топки да съвсем първа линия да закриваш втория, третия метър. Това да ги прави. Вземете се в ръце. Всяка втора топка, стотици хиляди тренировки минават през вашите ръце. Айде! Усрещнете отиграй. Ляв, десен, ляв. На 3 крачки забивай. Ао.
Движете се вътре, движете се, движете се. Добре, още се отпусти. Ивайла в 4, ти в 2. Ела тук и гледай блок да правиш, Михаело, ти. Добре. Михаело, тука каза. Цъкни ли са ограничени ли са? Какви са, бе? Браво, Микаела! Тука стой. Гледай диагонала. Айде, лек сервис. Добре. Дигаш, дигаш. Абе, на контратака висока топка, бе, човеко. Как може да тъпи ограничени да се? Контратака, знаете да спите. Тъй да ми се видиш и това нищо да им чуди. Давай, давай. Прави крака с правилата, че е пъчка. Те трябва. Браво, Ана. И такива трябва да дигаш. Михайла в 2, ти в 4 Ивайла. Ана, бий сервис от тук нататък. Браво! Добре. Так, идей бързо. Идеално. Михайло, блокираш диагонал. Играе защита на правата, Ано. На правата защита. Втора. Казах ти, Ано. Казах ти в едно, не на средата на игрището. Не са сили, само го вкарай там. Идейте, бе, гледай напред, айде, гледай сега напред. Вино, не ти първи, няма ти последен, гледай напред там. Зрите. Добре, добре. Айде, къвто сервис искаш такъв би? Да влезе. Би към едно. Ивайло, Ивайло, от тук към едно. Към едно. Флот към едно. Теодора, по-жива бъди, бе, моето момиче. Там е нападателката, бе. Топка на филето, бе.
Дава си. Разтвори краката да свали стойката и ще е гейм. Чакай на блок сега и топка на филето, да ставиш да я забориш, не да я гониш. И да каже бийте в едно, не значи в 6. Преди той е в 6, свършиха гени. Това е в 6, там посреща. Той е нападателката, където да си посрещне, да им коша напред. Айде! Айде! Айде, вземай. Браво, браво. Браво, Теодора, браво. Теодора в 4 казах ти в 4-5 минути по-рано, бе, момиче, бе. Какво толкова си има да се преместиш, бе? 5 минути по-рано си казах. Добре. Ивайло, не дей би така, Ивайло. Не дей ми би така, отвори шамара да би под мрежата. Няма се научи, не. Прехвърляш се. Вие изтървате питолното да гоните Дил. Върви назад сега, бият ви си на цели. Защо го вземаш този сервис сега? Дигаш. Атака. Дигаш. Без коментар! Играй! По-ниска и по-напред е дигната. Все си обяснява. Айде, Тони. Ти ще останеш тук в зона 4, ти ще има топката тук. Закъсняваш на блок. Оставаш на правата защитата да играе и подсигуряваш там. Доиграва ми с Ивайло. Айде! Айде! Късно не чакай на блок. Далече тръгва. Тук 2 оставаш. 4 ще е атаката. Тони тук направо. Браво ти! Разбираш му. Разбирам, музици. Не. Дигаш. Ето е. Нищо не мога да ви помогна повече. Здравей да сте.